Знаете, че можете да мерите всичко това от една и съща позиция, без напрежение. Няма да е оттам, защото доста пъти тук контролираме целия сайт, за да смокнете кейба, палатите на гълчето на тая сграда ли е, руина ли е, лесно ли е. Само да ви напомня, че стрима в Twitch, графика за стримовете е долу в описанието. Почти всеки ден наживо ви очакват тежки BPL битки. Това ми е новото призвание да цъкам BPL и от време на време малко фейсит на ТКЛ. Отделно в описанието са и другите линкове за TikTok, където можете да научите някой нов смок или да се посмеете с някои неща от стрима. А Instagram е за въпроси, ако искате да ме питате. Чао! Да смокнете ясно лонга на листото. Левки кров. Смете шорта на другото листо. Левки кров. И бонус, че от мен моли на най-тягната позиция на тая стълба левки кров. Жената също става, но тя пада отгоре. Пада отгоре, пак трябва да имаме.